Представи си внезапно потъмняване на небето, не заради облаци, а защото от него започват да падат хиляди тела. Звучи като сцена от филм на ужасите, но това е реален природен феномен, известен като черния дъжд от животни. Всичко започва далеч в морето, където мощни водни смерчове засмукват цели пасажи риби и ята птици право в облаците. Силните въздушни течения ги издигат на огромна височина, където студът мигновено ги обгръща в ледена прегръдка. Когато бурята стихне и вятърът вече не ги крепи, гравитацията ги връща обратно към земята, като смъртоносен дъжд. Резултатът е потресаващ. Хиляди риби, жаби или птици се стоварват върху градове, блокирайки улици и разбивайки стъкла на автомобили. Най-удивителното е, че понякога някои от тях оцеляват при падането и се събуждат, когато ледът около тях се разтопи. Природата често надминава най-смелите човешки фантазии. Ако искаш да откриеш още нейни зловещи лица, последвай ме.